Здравейте, приятели! Аз съм Инеса Нестерук, менеджер по разработка на продукти в Михи. Вече повече от 2 десетилетия създавам формули, които съчетават луксозни ежедневни грижи и авангардни постижения на европейската бюти индустрия. С възрастта природните процеси на обновяване на кожата се забавят. След 30 години яснотата на контурите на лицето се губи, появява се отпускане, а мимическите бръчки и умората около очите първи издават възрастовите промени. Това са сигнали, че на кожата й е необходим системен лифтинг грижа. Защо се случва това? Природните процеси на обновяване на кожата се забавят, производството на колаген намалява, а ежедневното микронапрежение на мускулите формира устойчиви бръчки. Следователно на кожата й е нужна формула, която едновременно да действа за изглаждане на мимиката, укрепване на бариерата и лифтинг. Специалистите Михи създадоха иновационната система Face Architect. Това е комплексна архитектурна грижа за възстановяване на еластичността и тонуса на кожата. Дневният и нощният крем отговарят за плътността и яснотата на контурите, а кремът за клепачи – за свеж, стегнат и сияен поглед. Тайната на ефективността е в синергията на мощни компоненти. Първото – екзосоми от хибискус, които действат като предаватели на сигнали за обновление, поддържайки еластичността и изравнявайки тена на кожата. Второто – биотехнологичен пептид, подобен на пептида от змийска отрова, който нежно облегчава напрежението на микромускулите за изглаждане на мимическите бръчки. И бакучиол – безопасна растителна алтернатива на ретинола за повишаване на плътността на кожата без дразнене. Формула, подсилена с екстракт от центела за подобряване на тургора и намаляване на подуванията. Биополимерите за лифтинг създават на повърхността невидим повдигащ вуал за визуална гладкост, а маслата от ши и соя, сквален и бета-ситостерол възстановяват липидната бариера, дарявайки на кожата дълготраен комфорт. Ефективността на линията Face Architect е доказана чрез независими тестове сред жени на възраст от 35 до 65 години. След 4 седмици редовна грижа, 100% от жените усетиха интензивна и дълготрайна хидратация. 96% забелязаха повишаване на еластичността. 88% от участничките се отърваха от следите на умора, а финият бръчки станаха визуално по-малко забележими при 60% от жените. Като резултат, ясни контури на лицето, изгладени бръчки и свеж, отпочинал поглед. А за постигане на максимален ефект на обновление, препоръчвам да използвате кремове в комбинация с нашата оновляваща серум с Spicuли Spicule Renewal Serum. Тя активира дълбоките процеси на обновление и усилва действието на кремовете многократно. Изберете европейската архитектура на красотата заедно с Михи